Бересва. Означава, че играят деца. Абе, има да учите, господа българи, от гърците много и закони оправдани на вече на туризъм. Мисля, че всеки, който иска да се занимава с туризъм, нарове зелен. Трябва мине на стаж в Гърция. Хубаво да мине на стаж в Гърция, ако работи в сферата на туризма. Защото да си признаем, почти всички 80% от работещите да кажем на Слънчия бряг с целен, че така в мен е отишло да види на баба си путката там. Да види градо. Така е, да работа е така де. Травиети. Микът му щипнеш един отзад да си изсери усмивката. Ей! Селени такива, селени такива. Па я съм селени, ама това вие сте плати. Уроки. Е, смокили, никой не вие. Сипа тук. Те сигурно изсъхнали. Бе. Те някакви... Не знам какви са тези смоки. Като портокалите и улиците. И затина. Нищо не става тя. Изуртено ли, декоративно ли станало, не знам. Аз на село ям по цяло лято, явахме по хвой смокини. Ето, строителната кръцка къща бяла с сини прозорци. Защото Гърция е море. Ай, чао!